към икономиката. Минималната работна заплата е 933 лева от вчера. За първи път тя се определя не по решение на правителството на базата на формула и е част от средната работна заплата за страната. Нека видим обобщеното видео от новините и се връщаме да коментираме тук в студиото с експертите. Марията Живкова работи като детегледачка в Ясла в Монтана вече 7 години. Тя е на минимална работна заплата, която свършва веднага след като плати месечните си сметки. Трудно, но някак преживяваме. Главно за сметки и за друго каквото остане. То не остава много, защото всичко е много скъпо. За да живее добре в Монтана, казва, че и трябват поне 1200 лева, а увеличението от 780 до 933 лева почти няма да го усети. 150 лева не са кой знае колко. На днешно време, като се има предвид цените, то се увеличават и разходите. В София процентът работещи на минимална работна заплата е най-малък. Тук обаче изчисляват, че минималната заплата трябва да е поне 1500 лева. 930 лева, нямам си идея какво може да се покрие. Едва ли може да се покрият всички сметки. Сегашната пък въобще. То е достатъчно да има парно, ток, вода и приключват. Очаква се около 500 000 души да са на минимална работна заплата през 2024-та, изчисляват от Института за пазарна икономика. Според тях е добре да се мисли за минимална заплата по региони. Има по-скоро едно аналогично усещане, че основно ястие в ресторанта в София струва 15 лева, в Монтана може би 6 или 7. Но тъй като доколкото нямаме данни, можем само да спекулираме по този много така ненаучен начин, можем да кажем. Според Николов, механичното увеличение на минималното възнаграждение води до два проблема. Първо, не е изключено много от работниците и бизнесите да минат в сивия сектор и да не плащат данъци и осигуровки. От друга страна, в много региони минимумът ще доближава средната заплата. На места като Видин, като Монтана, като Кюстендил, като Силистра, тя вече надхвърля 70% от средната заплата. Въпреки това увеличение, България остава с най-ниската минимална работна заплата в Европейския съюз. За новините на Нова, Глория Николова. Продължаваме темата в студиото с икономиста Стоян Панчев. Здравей, честите нова година. Пламен Донев, дипломиран експерт, счетоводител и преподавател по данъчно облагане. Здравейте и честите нова година. Здравейте. Имаме и Viber връзка с Преслав Райков, икономист. Честите нова година и на теб. Здравейте, честите нова година на всички. Предлагам да започнем с Преслав и с това увеличение на минималната работна заплата. 933 лева от вчера за първи път се определя от формула, не по административно, по усмотрение на централната власт. Сега аз знам какво е твоето мнение генерално за начина, по който се изчислява, обаче дай да обясним, добро или лошо е начина, по който се изчислява вече минималната работна заплата с това увеличение от над 20%. Ами вижте, тя беше транспонирана по тази европейска директива, която според мен не отчита доста наши локални и регионални специфики. И това може да създаде голям дисбаланс в определени региони, които пък региони са ключово определящи въобще за демографското ни развитие и за бизнесите, които са там. Като цяло административното определяне на минималната работна заплата няма как да ни направи нито по-богати, нито по-проспериращи. Това е една заплата, таргетирана за един определен кръг от хора и то за един определен период от време, според мен, в който тези хора да могат да прогресират и да вървят напред. Притеснително е, че все повече нашия бюджет и икономика разчита на тази минимална работна заплата, което не е добър знак за нашата икономика. Това преразглеждане, което ще се случва по новата директива и този процент от средната брутна работна заплата за страната, най-вероятно ще създаде региони, в които работната сила ще бъде така силно демотивирана или пък работодателите ще намерят нови практики за това как да избегнат плащането и директно. Нови практики за разширяването на сивия сектор. Да, в един момент полезността, която носи всеки работник с своите услуги и продукти, които носи, трябва да отговаря на икономическата конюнктура в определения. Добре, след малко се връщаме към теб. Тук връщаме се в студиото да ми кажат мнението си и другите двама гости. Доцент Донев, давайте вие.
Не съм доцент. Да, ще ми какво е такова да го казах с детите, че не сте доцент, ама тук пред мен и преди това да стоящи го център от бизнеса. Да. И учим студентите на бизнес нещата. Така, темата за минималната заплата не е моята тема. Ако искате, мога да ви кажа за данъчните ефекти на гражданите. Ще стигнем и до там. Кажете ми обаче, чисто като човек, който работи в бизнес, който познава хора, които се занимават с бизнес, нормално ли е въобще държавата да определя минимална работна заплата? Моето лично мнение е, че аз съм категорично против подобни мерки. Вече беше споменато и във вашето предаване, че това създава проблем за по-изостаналите икономически региони, създава проблем за хората, които са с най-ниска квалификация, това са хората без опит, хора от определени малцинствени групи, така че това е категорично грешна, икономически неработеща мярка. Господин Панчев. Това, което може да се допълни към казаното от колегите, е, че минималната работна заплата се използва и по... освен чисто като популизъм за създаване на политически ползи на тези, които я въвеждат и увеличават. Тя има и фискален ефект. Представлява на практика минималната работна заплата един пот на това, което Министерство на финансите НАП могат да съберат от работещите. Тоест, както максималния осигурителен доход е тавана, минималната работна заплата е пода. Тоест, в тези граници се движат приходите на хазната. В този смисъл аз смятам, че голямата причина да се направи тази промяна по директивата и изобщо да се така бута нагоре е минималната работна заплата, дори може би не е чак толкова свързано с популистските мерки на които и да е политици, колкото до възможността за събиране на по-високи приходи в бюджета, който се затруднява, както знаем в последно време. С едно изключение, само мисля, че ти си човек, който трябва да отговори на тази тема. Въобще трябва ли държавата да определя минимална работна заплата? Знаем, че има някои държави в Европа, които въобще няма такова нещо. По-скоро има договаряне по икономически кодове. Германия, например. Със сигурност аз смятам, че не трябва да има административно определена минимална работна заплата. Смятам, че както беше споменато, не може да се увеличат доходите, не може богатството да се увеличи административно. Това, в което трябва да се съсредоточим и на което пречат и повишаването на максималния осигурителен доход, и на минималната работна заплата, и на корпоративния данък, както ще стане дума след малко, това пречи на повишаването на производителността. А това повишаване на производителността е нещо, което ни прави по-богати, с по-високи доходи и така нататък. Добре, спомена корпоративния данък, вече отиваме към тази тема и тримата имате какво да кажете, обаче първо към господин Донев. Това е ваша тема сериозна, написахте един много голям материал, който показа много по-големи проблеми, отколкото очаквахме. Само за нашите зрители искам да обясня. Предварително от 1 януари, заедно с новия бюджет, корпоративният данък за компаниите с обороти над 750 милиона евро вече ще бъде 15%, а не 10%. То дори е смешно, защото то не е записано като 15% увеличение, една добавка от 5%, за да могат политиците да кажат, че няма увеличение на данъците. Това обаче е проблем, защото се дава промяна в бизнес средата в България и защо друго? Големият проблем е начинът, по който беше въведен този глобален минимален данък от 15% в България. На първо място трябва да кажем, че България не можеше да не го въведе, не просто по формалните причини, че сме част от Европейския съюз, трябва да спазваме европейските директиви, но и поради дизайна на този данък, при който винаги най-малкото в централата на тази международна група от компании ще се доплати определена сума данък и България реши съвсем оправдано, вместо тези пари да отидат в някоя друга държава, да се съберат в България. Добре, като допълнителен национален данък. Добре, ние например на Естония получи дерогация в 6 години. Нищо не печелим по този начин. Нищо не печелим по този начин. Затова казвам, че проблема не е, че въведохме правилата, а начина, по който въведохме правилата. Защо? Защото в България в момента се оказа доста абсурдно и доста рязка промяна на данъчния статут на държавата от държава с номинално ниски данъци. Ние в момента от 1 януаря на тази година сме държава, която има най-високи ефективни данъци върху сектора на услугите. Защо е така? Защото изключенията във връзка с този данък, така нареченото изключение за съществена стопанска дейност, не беше прието в българското законодателство по начина, по който е разписано в Европейската директива. По такъв начин компаниите, които имат високи разходи за работни заплати, а това са най-вече в сектора на услугите и по-конкретно IT-компаниите, компаниите за изнесени услуги, аутсорсинга, те няма да могат да ползват тези изключения и ще имат ефективна данъчна тежест по-висока, значително по-висока от средното за държавите от Европейския съюз. Е този абсурд. От най-низки данъчни ставки до най-високи. В рамките на един ден. От вчера. Вече е все във България. Добре, но това трябва да го обясним малко по-добре за гражданите. От 10 на 15% казвате. Защо да стават най-високите? Имаме
данъчни ставки по 50% в Франция, например. Ами това са номинални данъчни ставки. Когато се приложат определени данъчни облекчения, които има в почти всички други държави, в България те не се прилагат, защото сме държава с плосък данък и това е една от, един от основните стълбове на плоския данък, да няма данъчни облекчения. Тоест 10% върху размера на печалбата, толкова колкото си е. Дори държави има облекчения и там ефективната данъчна тежест пада много по-ниско, дори от 10%. Според данните на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, над 50% от глобалните мултинационални компании имат ефективна данъчна ставка по-ниска от 10%. Добре, Преслав Райков, твоето мнение за, за увеличението на, на, на този данък, до какво ще доведе? И смяташ ли, че с него се променя бизнес ситуацията в страната? Ако го имаме на линия. Вижте, има. Този данък беше коментиран още преди 3-4 години на глобален мащаб. Започна така доста широко налаган от щатите. След това Европа. Въобще тази политика беше ясна, че ще се приложи. Напълно съм съгласен, че промяната му в България беше много не комуникирана с и бизнеса, и с обществото, а по-скоро с обществото, защото бизнеса, който ще бъде афектиран, беше подготвен за, за това нещо. И по-скоро там идва проблема, как се комуникира и как се приложи, а не толкова в самата ставка. Да, най-вероятно ще приложим, най-вероятно ще останем конкурентни спрямо част от страните, които така преди привличахме с плоския данък и, и ниските данъчни ставки, но както споменаха и другите гости, реалните ставки в България и въобще реално платимите данъци не са въобще ниски и това, че имаме плосък данък, не значи, че след това през косвени данъци и през други канали не плащаме доста високи данъчни ставки. Самият Асен Василев преди години беше изчислил, когато не беше министър на финансите, че общата данъчна тежест в България е над 44%. Малко иронично е на фона на това, че се превърна в човека, който първи въведе такова увеличение на данъците. Ами, вижте, увеличението на данъците не мисля, че беше нещо съществено. На мнение съм, че една ревизия на цялата данъчна система трябва да се прави много внимателно и не в толкова турбулентни времена, каквито бяха последните две години, защото тя е свързана с много дълбок анализ на, и на икономиката, и на демографията, и на, на желанието ни за модел за развитие, какъв трябва да бъде и не трябва да бъде ревизирана от днес за утре с много краткосрочни цели, защото видяхме до какво доведе данъчната политика за последните 20 години в България. България успя да привлече доста големи международни капитали, инвеститори, именно привлечени от това нещо. Така че това е тренд, който се, по него се мисли много дългосрочно и видяхме заигравката и с ДДС, и с други такива идеи за промяна в данъците, което аз мисля, че е опасно в една турбулентна и нестабилна икономическа и политическа среда да се прави. Добре, дайте да видим другите неща, които се променят от началото на годината. Сега имаме повече разходи, социални разходи, например обезщетенията за майчинство, имаме по-високи пенсии за пореден път. Също това е интересна тема. 11% увеличение на пенсиите от юли, мисля, че на, да, на тази година. 11 милиарда лева дефицит в, в системата на НОИ, над 50% вече. Стояне, ти си човекът, може би с най-дясно мислене от всички тук, които сме на масата. Дясното предполага, че този дефицит трябва да се, да, да се свива. Въобще държавните финанси предполага, че трябва да се свива. Обаче хората казват, пенсиите продължават да са ниски. Какво се прави в така ситуация? Ами, първо да кажем, че проблема не е толкова от това увеличение, което ще последва юли месец, защото то е по швейцарското правило, а смисъл на швейцарското правило е да актуализира пенсиите с инфлацията на, на практика. И би било нормално това да се случва всяка година, както е по швейцарското правило. Проблема е първо, че имаше висока инфлация, нещо, което много сме коментирали и което ще създава такъв тип проблеми в бъдеще. И втория проблем е, че имаше един момент, конкретно 21-а година, ако не ме лъжи помета, когато освен актуализацията по швейцарското правило, имаше още едно увеличение на пенсиите, което вече нямаше на какво да стъпи от гледна точка на
на публични финанси. Трябва да имаме преди, че самото швейцарско правило вече е видоизменено, така че да включи малко по-високо увеличение. То включва и инфлацията, и увеличението на заплатите. И когато заплатите растат също бързо заедно с инфлацията, целият ефект е висок. Тоест, нали, очаквано е това да се случи. Проблема е с това този допълнителен скок на пенсиите, който беше въведен изцяло по политически причини в тази най-голямата битка за електорална подкрепа. Плюс нещо, което трябва да се споменава често и за съжаление не се прави, е проблемите във втори стълб. Те са най-различни и последният, за който видяхме, е от миналата година, когато ако сте си погледнали, нашите зрители също, ако сте погледнали това, което са получили от фондовете, които управляват техните пари във втория стълб, могат да забележат, че почти всички, има изключения, са реализирали огромни загуби. Нали, моя фонд беше реализирал 10% номинална загуба, прибавете към това нещо инфлацията, нали, съм загубил близо между една пет и една четвърт от парите си, които са спасени по втория стълб. Защо е така? Защото в това, в което инвестират тези фондове, основно облигации, се срина в конкретната година и това доведе до тези резултати. Това, тъй като по този начин са построени фондовете от втория стълб, реалните спестявания, защото знаем, че в първия стълб е разходопокривната система, има само дефицити, както ти каза. Във втория стълб, където са реалните спестявания, пък те дори не могат да ги задържат. Тоест имаме една система, която в един случай създава дефицити, в другия случай губи пари. В един случай е понци схема, в другия случай губи пари, ама това е друга тема на разговор. Господин Райков, ще питам господин Донев после по едни данъчни въпроси накрая отново, обаче господин Райков искам да изкоментира също въобще разширението на разходната база и въобще тия увеличения на обезщетения на пенсии, които звучат логично на хората в страната, какво влияние оказват върху фиска и какво влияние оказват върху бизнеса в страната въобще генерално? Един бърз коментар, моля по темата. Ами вижте, ние сме заложник на демографската ситуация. Затова и финансовата политика е силно насочена към подкрепа през социални плащания. Нещо, което за мен в една степен е приемливо, но в друга е по-дългосрочна, е не толкова приемливо, защото насочваме едни средства, които може би след около 6 месеца вече ще са извън контекста и минималната работна заплата и всички минимални плащания, които са повишени именно поради движението на икономиката и инфлацията. Ако трябва да бъдем реалисти, разходите на държавата са се повишили почти двойно за 4 години. Тренд, който за мен лично, въпреки отчитайки високите инфлационни процеси, е притеснителен и мисля, че модела на икономическа подкрепа през харченето от държавата няма да ни доведе до желаният икономически ръст, който може да реализираме и няма да максимизира нашия икономически потенциал, защото България има огромен икономически потенциал, който може да се максимизира в следващия икономически цикъл, но не мисля, че това е най-правилната политика. Добре. Или ако тя е такава през държавни харчове, тя трябва да бъде много краткосрочна, но знаем, че е доста пристрастяваща и не мисля, че това е случая. Добре, много ти благодаря. Към господин Донев, студиото накрая искам да питам, имаше една идея за частично приравняване на гражданските към трудовите договори. Приели се това? Влиза ли в сила от 1 януари? Кажете малко потребителски за хората. Еми да успокоим вашите зрители, че тази идея не се прие, както така не се приеха и доста други оригинални идеи, иновативни идеи, като бонус-донус, като облагане на бакшишите в заведенията и подобни неща. От тези така иновативни идеи се прие само възможността гражданин да не плати, ако не му бъде издадена касова бележка. Това се прие, но дали това първо няма да има практически никакъв ефект върху приходите, фискалните приходи. И в момента гражданите са длъжни да искат касова бележка, даже подлежат на глоба от, мисля, 10 лева или 20 лева, не знам точно, ако не си вземат касовата бележка. Това от тези неща. А за самите граждани, като лично облагане на техните лични доходи или на техните имоти, отново няма почти никакви смислени идеи. Това, което се говореше за увеличаване на данъчните оценки на недвижимите имоти, това не се прие. Все още не е влязло в сила и принципа замърсителя плаща за определен такса смет. Евентуално 2025 година ще има съществено увеличение на дължимите данъци. Гражданите ги интересуват това, че големите облекчения за деца ще бъдат сила и за 2024 година, реално по 600 лева на дете. Това е също важно. Увеличава се и квотата за ваучери за храна до 1 милиард и 600 милиона лева, което означава, че близо 1 милион български
работници и служители ще могат да се възползват от тази възможност, защото не се плащат лични данъци и осигуровки върху ваучерите за храна. И само за да направя едно сравнение. Общия фискален ефект от ваучерите за храна плюс облекченията за деца е над 1 милиард лева, докато държавата ще събере 100 и няколко милиона от този глобален данък. Тоест ефект едно към 10, а икономическото въздействие и загубата на конкретно способност е неизмерим. Добре, много ви благодаря. Направихме голяма тема икономическа. Стоян Панчев, Пламен Дълнев, Преслав Райков на онлайн връзка. Говорихме си за това какво се промени от 1 януари с бюджета. Говорихме си за повечето разходи, повече пенсии. И чухте нещо много притеснително. Изчисленията на господин Донев показват, че с въвеждането на новия корпоративен данък за мултинационалните компании на 15%, България се превръща в страната, която взима най-голяма, има най-голяма данъчна тежест над тези компании в сектора на услугите. Надяваме се политиците да са отчели този фактор и как той влияе върху икономическата конкурентоспособност на българския бизнес и въобще на привличането на преки чужди инвестиции. Реклами, след това влизаме в политическите теми.